Днескашното клипче ще си говорим за Босайде и за Симона блогърката. Така, Босайде, отправен се така към тебе, педалче с шалче мръсно, що обиждаш блогърката Симона? Симона блогърката е много красива, умна, забавна, интелигентна. И тя се е родила красива. Защо и завиждаш, човече? Ти и завиждаш, просто се комплексираш и завиждаш, че тя има повече харесване от тебе и че има повече гледане от тебе. А ти си някакъв комплексар, който се комплексира и завижда. И пречиш по този начин да се развива. Смешник долен, Босайде. Тя не е виновна, че се родила красива, а ти си се родил грозен, грозник. И то си мършав гей си се родил. Краката ти доматени колчета, ръцете ти доматени колчета. Кога да говорим, Босайде? Спри да обиждаш влогърката с Симона, защото ме лазиш по нервната система. Разбрали? Босайде, ти си грозник, братче. Влогърката Симона е 1 милион пъти красива. Ти си нищо, бе, човек. Ти си мършав гей, бе. Който се прави интересен. Това е. Аре. Твоето оста сега да бъде моят пенис. Комплект с моите мъле. Разбрали, Босайде? Шибаняк.